Здравейте, аз съм Наско. Имам 82 абоната. Вау! Мен се намирам в Пловдив и отиваме до Кауфланда на... Не знам как се казва, аз съм млад, чакайте тук да ви снимам. Вижте каква природа има в Пловдив. Ама много топло, наистина, признавам, джега. Защото знаете, аз съм от Асеновград, обявих фен среща. Къде ще е в моя... Фактически аз съм роден в Пещерска болница в Пловдив, но само съм роден там. Аз съм живея от раждането и сега ще живея в Асеновград, сега просто седмично. Живея в общежитие в Пловдив, за да може да върват тренировките и да станем добри. Надяваме се, сега не знаем, има много по-добри от нас. Винаги това го знаем. Това е природа, която виждате е хубава. Но топлината, която обира от тук е много топло. Пловдив, наистина. Не знам какви сте жиги в Пловдив. Аз съм от Асеновград, казвам, по-хладничко е. И къв вятър духа, тук даже и... И вятър не опитва да продуха. И така, много е хубаво. Ма прекрасно време за разходка. Ако може краката не ми се видя, извинявам се. Моля да не получа критики в коментарите. Ама Атанасе, ти не можеш да снимаш. Откажи се. Аз просто искам. Интересно ми е пък. Знам, че инфлуенсър от мен няма как да стане. Защото за инфлуенсъра иска... Ама и друго иска за инфлуенсър. Иска хубаво камера, хубаво качество на видеята. Да може да се забавни. Обаче от едно видео аз да спечеля чак толкова много абоначи. Това е след 5 дена няма ги има тези абоначи. Защо? Обяснявам. Качих видео на Карлос Насар, Норвегия, което го снимах по ринг. И изведнъж абонатите ми скочиха, коментарите ми скочиха, гледанията ми скочиха. Това всичко е заради едно. Заради клипа. 100% че 5 дена ще им се манат половината и повече абонати. Така че, каквото и да искаме, така. В Кауфланда няма да ме дадат да снимам, но след като се оправя в Кауфланда, може би ще продължа да снимам. По някое време ще спра, защото, как да го кажа, забих, мамка, забих. Мозъка ми заби просто. Как да го кажа, човек, как да го обясни. Не мога да снимам дълго време, просто защото клипът ще стане много дълъг и няма кой да го гледа, така че просто тук казвам разни неща. Аз обикновено качвам такива видеа, но понякога качвам и други видеа. Очаквайте шортовете да се обновяват, защото връщам шортовете в YouTube. Връщам TikTok-а, който не знае моят TikTok, Bulgarian History, да ме последвате и в TikTok. Bulgarian History, което е много трудно да не сте последвали. В него качвам главно шортове и награждаването ми, което е качено миналата година, ноември месец, когато спечелих. Трябва да видим, ще спрат ли тук, защото... И гледай, спряха. Трябва да видим, гледайте как. Викторе! Това беше един щангист от нашата зала. Виждате, той ми показа среден пръст. Ама, кой да ти кажа? Кой ви кажа? Само да кажа, преместих се за да дигам за Марица Пловдив. Не за Асеновец.
Ами, да, имам носталгия. Нормално да имам носталгия към моя роден. Не роден, защото аз съм роден в Пловдив, но моя клуб, който си го обожавам, по-точно не обожавам, но обожавам града, в който. Този клуб Асеновец е хубав, но няма 2 тренировки. Тук, колкото и да, поне развитието ще ми е една идея по-добро. Иначе, и така, спирам видеото, дами и господа. Спирам видеото. Ще се видим на връщане. Чао! До нови срещи! Здравейте, реших да си довърша видеото. И така, реших да си довърша видеото. И както казах, минах през Kaufland, ето Kaufland, но минах и през Lidl, високо качество, ниска цена и през Kaufland. Минах да си довърша видеото. Благодаря, ако сте изгледали видеото. Много ви благодаря, да сте живи и здрави и така нататък. Ето, пълна чанта от Kaufland. Малко беше странно с чанта от Kaufland. Пълна с неща от Kaufland в Lidl. Знам, странно е, но кое е ни моето тъпото? И двете марки са супер известни, Kaufland, Lidl. И така. Довиждане, хора. До нови срещи. Дано Карлос покаже още един път мощта си, защото трябва. Следват Олимпийските игри. Другата година следва европейско. Да видим къде ще е европейското. И имам една страхотна новина, която научих. Сигурно сега всички ще кажат, ама ние също я знаем. Добре, какво къде знаете, бе? И аз я знам, ама искам да ви я кажа, ако някой не я знае. И новината е: световното по волейбол ще се проведе къде? В България, обаче още според във Варна.